Добър вечер, скъпи зрители! Добре дошли отново при нас в студиото на Стената на Плача ТВ. Темата на днешното ни предаване е присъединяването на Кроация към Европейския съюз. В средата на тази 2013 година стои постъпването на Кроация в Европейската общност. Това, с което допълнително се натоварва Европейската общност, се знае от самото начало. И то с доста голяма точност. Кроация не констатира вече в продължението на 4 години какъвто и да е било икономически ръст. Нейната платежоспособност е свалена и то съвсем скоро на ниво рамш. И има плановано покачване на дефицита в бюджета си за 2013 година. Какъв може да бъде тогава интереса на и без това задлъжнялата европейска общност да предприеме още едно дете, създаващо предимно проблеми? Предположението лежи близко до ума. И то именно, че брюкселската елитна власт целенасочено се стреми и желае да предприема такива държави, за да може да предизвика конкурс и в малкото все още функциониращи страни-членки. Така, например, посочва ясно съдебната комисарка на Европейския съюз Вивиане Ридинг в едно интервю, че Европейският съюз се надява на изравняваща финансова помощ от страна независима в Швейцария в полза на Кроация, и то в немалки размери. Тя се обосновава със следните думи. Ако едно лице желае да вземе участие в един голям ансамбъл, не може да е прекалено придирчив. В този смисъл може да се направи сравнението с една фирма Хикс, на която самата й предстои конкурс, но тази желае да изкупи конкурентната фирма Ипсилон и изявява претенция към трета фирма ЦЕТ, тази да я подпомогне с огромни финансови средства. В икономиката такава ситуация няма как да бъде сериозно взета под внимание. И все пак се подготвя Европейският съюз да наложи това криминално дело като самопонятно. Скъпи зрители, с тази мисъл се разделяме. Благодаря ви за вниманието и ви пожелавам лека, приятна вечер и до следващия път.